как не ги е срам. Влизам си кабинките, пускам си студии. Дидо, как го правиш това, бе? Ти си най-големият, ти си нашия, айде да обичаме те от Мони и компания на здраве. Чамовете, бей, кабинките. Застава да го золоти, причинява земетресение, айде става, чакаме те да го раздай. За 6 специален поздрав от Симцонка и Коли Шмиргел. Много специален поздрав за секс-бомбата на Севлиево Симонита. Пожелавам с много забивки до вечера от Кака и Поли. И специално е култово поздравче за Колю Секса от Севлиево. Върти Колю, дай, сучи. Искам да си като компресор с обратно тягане за смъкване. И специално за Валерия, жената с най-дългите крака, които събират всички мъжки погледи. Дълги, колкото са дълги. И напротив да си гледам матча. Подачи за най-голямата топалка в Русе. Гребкинята Поли от Симоната. От Симонита специално. Опа, дай. Подавче за Дидо, който да внимава с пресата за косата от неговите фенки от 9-я клас. Специално и оригинално за Явор Дон Жуант на жените. Бойко Борисов в политиката. Специален поздрав за Дарино Сексапила с непоменените цици и стегнато с дупе мечтата на всяка жена. Гледна линия за вас. Подавче за Николай Севливеца. На линия или на две с мене или не. На линия не искаш малко, искаш точно мен. И за Николай Севлиеца, любовника на най-многото жени, завладял много женски сърца от пилето. Бъдете народен после диджей Шоши. Същата песен Милиан Топалка, специално поздраче за всички от Разград. А също така и за най-шокаритетното севлийско девойче с най-страстните баджаци Симонита от русенската Паолита. Айде, Виктор Колев, баща ми е кондуктор за вас. Рънърса. Заметим боса на най-големия пич. Баце. Ай от Полито. Коля 6 без 10 говори най-добре, поздрави от цялата компания от Руси и Севлиево. Ай, Коля, как го правиш, бе? Айде сега специално за момичето с най-яката къдрава коса в цяло Русе, пълнете с много ушки и цунки от Симонита. Много специален поздрав за Дидо, турбопроцесора, секс-бомбата на гимназията в Севлиево. Чуждо специално за Ники Секса, най-големия с любимата му песен и утре да се пази. Елиза Валерка Павлицата от Севлиево, която признава само футболистите и успехи с добри целоки и с добри целоки от Поли. Маляма се обърка. Айде, продължи за Симонита, но след тази песен да сяда да учи, че само ме разсейва в скайп. Я селите да учите. Базикам се. Купона е сега и тука. Радио Импулс.